Когато падне Певски, не искам аз да съм отдолу, за да не падне върху мен. Не виждам схемите, омръзнани, години ни лъгахте, пиздани, съсипахте всичко, дано сте, бегайте от тука, мършляци! Площада е наш, този път сме много, вашият контрол е поредната лъжа. Страха е във вашите сърца, ние крещим, а вие треперите в ощо. Шибани шупари, крадохте без мярка, всеки ден нова схема, нов позор. Сметахте ни за тъпи, за стадо овце, сега ви гледаме в очите и е страшно, нали, мършляци? Народа се събуди, не може да ни спрете, времето ви свърши, сега нашрете, въздухът кипи, повече не ще ви търпим, няма връщане назад, този път ще ви довърши. И няма кой да ви спаси, няма чадър, няма човек, няма пари. Това е момент!